Ето тук сме на път за Матикуе с трансфера. Нашия драйвер е Ерик. На север към Ботсвана в момент. И Емата се занимава с игри на смартфона. Много е доволна дечката. Взехме си вода. Първата покупка в Южна Африка. И тук вече станаха по-малки магистралите, обаче преди това бяха като в Канада и Щатите. Скоро ще минем покрай Санси, че това е известно място. Трансфер е, излишно да казвам, супер удобен. Голям ван. Само за нас, задната седалка. Абсолютно празна, има ако иска може да спи.